Вярвам, че всеки един от нас и тази сутрин е крачил храма на молитвения дом на Евангелска църква с смирение и кротост и с готови сърца да го славим. Нека да се изправим и започнем нашето тържествено богослужение с своя слово. Yeah.
продължим с песен номер 38. Ти Боже за нас даде най-скъпия дар. Stop.
послание на апостол Петър, първа глава от 10 до 16 стихове. Първо Петрово, първа глава, 10-16. Нека внимаваме. Затова спасение търсиха и изследваха пророците, които пророкуваха за благодата, която бе за вас. Като избираха кое или какво време посочваше Христовия дух, който беше в тях, когато предизвестяваше страданията на Христос и последващата му слава. И ми се откри, че не за себе си, а за вас служиха те в това, което сега ви се извести, чрез онзи, който ви изповядваха благовестието чрез Святия Дух, изпратен на небесата, в което и ангелите желаят да надникнат. Затова припашете се през слабините на вашите мисли. Бъдете трезви и имайте пълна надежда за благодата, която ще ви се даде, когато ви се яви Исус Христос. Като послушни деца, не се съобразявайте с предишните страсти, които имахте във вашето незнание. А както е свят този, който ви е призовал, така бъдете и вие святи в цялото си поведение. Защото е писано, понеже святи, понеже аз съм свят. Да, и ние заставаме пред Твоята святост. Велики Божие Творче на Вселената, управител на всичко, видимо и невидимо, и на човешката история. Съзнаваме каква е великата привилегия да се спим в Твоето присъствие. Че ти ни допускаш до себе си, въпреки нашата недостойнство, въпреки дребнавостта на нашите мисли, въпреки суетността на нашите копнежи понякога. И все пак ти знаеш, че имаме един копнеж. Да бъдем близо до тебе. Знаем, че този купнеш ти си го вложил в сърцето. И знаеш, че си изработил пътя на спасението, чрез жертвата на Господ Исус. Така, че тя да бъде законна, тази наша близост с Тебе. Това наше интимно общуване с Тебе. И също така общуване в събранието на светиите. Част от Вселенската Твоя църква, Господ. Всички тези неща те молим днес отново, Твоя Дух да ни ги припомни, да ги внедри дълбоко в нас. Така че да бъдем различни от света, да бъдем святи на Тебе, Господи. Молим Те и Словото, което предстои да чуем, да ни помогне за това. Молим Те и песните, които ти пеем, да бъдат благоприятна жертва на хвала за Тебе. Благослови всичко, което нашата църква по Твоята благодат изработва, за да Ти служи. Почваме с най-малките, с децата. Благослови неделното училище. Благослови тях и учителите, които ги водят към Тебе. Благослови младите. Те имат огромна нужда от усета за Твоето превъзходство над всичко в този свят, за да бъдат укрепени, да бъдат различни. И въпреки всичко в света, за да въздействат на света. Молите за това и всеки един, който работи някъде, да бъде отражение на Твоята слава. Благослови и възрастните, които са в немощ. Защото Твоето слово е за всички, които те обичат и очакват помощ. Затова те молим специално за нашите болни. Ти ги знаеш по име. И представяме и днес пред Тебе, за да бъдат укрепени, утешени и изцелени, Господи.
молим те за църквата в България, за да може тя да възстанови своята роля на будител и отрезвител на този народ, който живее без пътица в по-голямата си част. Затова те молим да въздействаш и върху умовете на тези, които ни управляват. И да пресечеш пътя на покварата, на беззаконието, на тези, които си служат с лъжа и за да управляват и да се облагодетелстват. Молим те за президента на България, Росен Плевнелиев. Молим те за мир по света. Молим те за тези хора, които бягат по една или друга причина от огнищата на войната в земите близо до Святата Земя. Дай ни дух на разпознаване и на разбиране. Каква е твоята воля? Как да посрещнем това? Как да помагам? Благослови ни, защото си ни научил да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш е същи, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвежда в изкушение, но избави нас от лъжата, защото е Твое царството и силата и славата. Thank you.
Това последното, за съжаление, присъства в уж християнски
но според нас не библейски доктрини. Но Библията, Библията не само си говори за святост и за светци. Светци, които считаме за, не за посредници между нас и Бога, но които са работили в наша полза, за да бъдем ние приети от Бога като светци. И то още тука, на земята, не когато умре, а още тука, на земята, да бъдем наречени светии. И Божието Слово нарича членовете на църквата светии. Бъдете святи поради пророчествата за благодарта, която е привилегия за вас. Затова спасение търсиха и изследваха пророците, които пророкуваха за благодатта, която бе за вас, и им се откри, че не за себе си, а за вас служиха те в това, което сега ви извести. Първо Петрово, първа глава, 10 и 12 стих. Знаем това, казваме го често, все някак си не разбираме до край величието на тази привилегия. Не съзнаваме напълно привилегията да принадлежим на една особена, осветена, свята, световна общност, която е Христовата църква и която е приела Христовата благодат за спасение, само чрез вяра в този, който предаде себе си за нея. Тя е свята, защото нейните членове са предопределени и отделени за славата на своя Господ. Тя е призвана да предаде на човечеството по възможно най-мъдрия начин истината за света. Истината за света като творение на Бога. Но истината за света като творение на Бога, в което е влезал греха. Истината за смъртта и живота. Истината за смъртта и живота, след като Господ Исус Христос възкръсна и победи смъртта. Истината за обещанието и за новото, изкупено, осветено творение, което е в перспективата на Божието Слово и на Божия план. Света има и имало колкото си щете самозвани мъдреци, които са се опитвали да отклонят вниманието на хората от библейската истина към свои скудоумни, ограничени и казал сиромашки религиозни учения и системи на познание. За някои от тях, като че ли има известни смягчаващи вината обстоятелства, те не са униявени, но като че ли все пак присъдата на словото на тях е смягчена. Според казвам от апостола в речта на Ареопага. Защото те са живели във времената на невежество. Бог чрез разни видове граници и ограничения във времето ги е потиквал, както каза апостола, да търсят Бога, да дано биха го напипали и намерили, макар че той да не е далеч от всеки един от нас. Но за всички други, Бог, без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци, навсякъде да се покаят, защото е назначил ден, когато ще съди света, справедливо чрез човека, когато е определил. За такива, които разполагат съзнание за простотата и дисциплината на Евангелието, няма оправдание, когато искат да го заобиколят, като си мислят за по-мъдри и по-оригинални. Христовата църква е осветена и свята. Ние сме осветени и святи и можем да се наречем без излишна скромност светии на Господа още тук на земята, понеже Неговата кръв ни очиства от всеки крах и неправда. Но тази кръв ни призовава. Бъдете святи поради страданията на Христос.
Втория дух, който беше в тях, в пророците, предизвестяваше страданията на Христос и последващата го слава. Много често ние се обличаме в нави, спорове, в размяна на обучение и гняв. Много често сме на ръба да кажем, стига вече и да пожелаем да си тръгнем от служението и от църквата, поради конфликтите и напрежението, които започват твърде тягостно да ни притискат. Защото ние си имаме достатъчно грижи извън църквата и тук идваме да си починем и да намерим душевен комфорт. Аз вярвам, че всеки от вас намира душевен комфорт в църквата, но е вярно и това, че и тук Сатана се опитва да превземе този комфорт, това спокойствие, да ни отнеме мирът. Искам да ви призная, че и аз понякога идвам до ръба на подобни настроения. Но ето като отворя страницата на Словото и в подобни моменти срещам думите на Господ Исус, до кога ще ви търпя? И усещам, че това се отнася за мен. Тогава усещам Неговата строгост, която ми напомня, че мога да избирам. Или да го напусна, или да го следвам, като си нося кръст. Тогава при мен изпъдват Неговите страдания на Неговия кръст. И съзнанието за ужаса и величието на тези страдания, които е претърпял моя Господ, веднага ме постави на място, веднага ме възга. Как да бъдем святи? Нашата святост укрепва и се проверява чрез дисциплината на нашето мислене. Бъдете святи, казва апостолът, препасани през слабините на вашите мисли и готови за явлението на Исус Христос. Или всъщност, точно текстът е такъв. Затова препашете се през слабините на вашите мисли, бъдете трезви и имайте пълна надежда за благодата, която ще ви се даде, когато се яви Исус Христос. Препасани през слабините е много смислен превод, който е направен от изданието на Духовно синодосърдие. И той е добър превод на това, което е записано в оригиналния текст. И това, което искал да каже апостол Петър. Тук превод предлага израза препешете се през кръста на вашите помисли, който е също правен. Но бих казал, че този, който прочетахме, е по-силен, по-изразителен. Защото в оригинала е използвана думата осфис, осфиес, което означава анатомичния кръст в тялото, на който поставяме колана. Но означава в новозаветния гръцки език и мястото, където се съсредоточава родовата функция на човек. Слабините. И в двата случая имаме на лице метафора, която други преводи тълкуват като подгответе ума си за действие чрез себеконтрол или пазете духа си буден или дръжте под контрол раждането на вашите мисли. Контролът, себеобозданието е изискване към осветените, светиите на Господа. Казваме, че църквата е армия на Господа на силите на земята. Във всяка армия има дисциплина и много сериозни упражнения за устойчивост и бойна готовност. Които от нас са служили в армията, които са били на пост, на караул или дневал
става въпрос. Бойната готовност се проявява особено, когато командването идва на проверка. Ние очакваме такава от нашето върховно командване. Когато се яви Христос, ние не знаем кога ще стане. И затова сме призовани да бъдем винаги в бойна готовност, будни и трезвени. Препасани през слабините на нашите мисли. И това не само когато сме на църква, но когато ходим по улиците, по магазините или в къщите. Нека молим Святия Дух още от сега да ни помага с Негова благодат в нашето освещение, да когато се яви Исус Христос, да не се посрамим. Да няма пречка Неговата благодат да прелее в благодата на възкресението и вечния живот. И ако е дадено да отминем от тази земя, преди да дойде Господ Исус, нека нашата среща там горе да не бъде помрачена от непростени в кавички слабости. Слабости в нашите мисли и дела. Апостолът призовава всеки един от нас, като ни предупреждава и срещу рецидивите на отхвърлени грехове. Бъдете святи, като не се връщате към страстите на миналото си, които ви омърсяват, унижават, нараняват вашата нова самоличност в Христос. Като послушни деца, не се съобразявайте с предишните страсти, които имате във вашето незнание. Казва апостол. Тук апостолът говори с една деликатност и нежност, но във второто послание, подобен повод, апостолът става доста груб и дори брутален. И напомня една притча от притчи Соломонови. Псето се върна на блавоча си и окъпаната свиня да се валя в тин. Помня срещу тези, които са познали Господа, отново се връщат към стария си начин на живот, към старото си мислене. Омърсяват, унижават и нараняват новата самоличност в Христос. Още от времето на апостолите в такива случаи. Първите повярвали хора са се провалили морално, при настъпили по-тежки условия на живот и на гонение. Но това може да се случи не само на привидно повярвали, но и наистина повярвали, но допуснали непокорство към Божиите обещания и грях. Тази вечер ще разсъждавам по един такъв пример. Цар Саул. Избран да води Божия народ, но поради непокорство отвърли. Наблюдаваме понякога такива провали поради възгордяване и заблудата, че можем да владеем и да си играем с греха. И тук ще направя една малка скоба, защото имам повод да си мисля за това. А имам и опит някакъв. Моя опит ми показва, че дори театралните християнски постановки, които някой трябва да играе ролята на Сатана, са много опасни за душата на този, който играе тази роля. Особено, когато той се вживява и иска да предаде с пълна сила тази роля. Защото вживяването в ролята на Сатана може да отвори невидими пробойни в душата, които може да отключат след време неговото влияние и проникване дълбоко в душата на този, който си мисля, че може просто да играе ролята на Сатана. Не казвам, че не трябва да има такива сцени, такива скетчове,
но предупреждавам, използвам случая, че това носи известна опасност. Аз не съм играл ролята на Сатана, но един стаж в Лозана играх ролята на агент на държавната сигурност. И трябва да ви кажа, че дълго време след това не можех да възстановя своя мир. Дълго време след това чувствах едно дълбоко омерзение. Там имаше участие в Господна трапеза. Аз просто не можех да участвам в Господната трапеза. Толкова се бе вживял в ролята на такъв агент. Но разбира се, има съществена разлика. Невярващия човек не усеща омерзение и болка от греха. Вярващият, когато допусне грях, се чувства омерзен, унизен и наранен. Защото Духът Христос в нас, новата ни самоличност в Христос, страда. В такъв случай трябва без никакви побавяния да си напомним Словото и да поискаме от Него помощ. Защото сме осветени, за да не грешим. Много казва Словото. Ако се греши някой, имаме годата и при Отца Исус Христос, праведния. Той е умилостивение за нашите грехове. Той е умилостивение за нашите грехове и Той е нашият съвършен образец на подражание. Бъдете святи с цялото си поведение по Божия образ и подобие. Както е свят този, който ви е призовал, така бъдете и вие святи в цялото си поведение, защото е писано: бъдете святи, понеже аз съм свят. Очевидно на това място апостол Петър цитира призивът на Бога към еврейския народ, когато установява всички разпоредби и закони, които обвързват Бога с избрания народ в свещен завет с евреите. Тук ясно проличава каква строга зависимост и приемственост съществува между заветните постановления в Стария Завет и в Новия Завет. Дори в Новия Завет вече да не се поставят изисквания за чисти и нечисти храни, както в онзи случай. То изискването за святост, поведението към християните е безусловно. Условие за вярност показва, че вярващият е верен на дело. Показва, че вярващият обича своя Бог и своя Спасител. Няма друг образец, по който да се сравняваме. Ние сме създадени по образ и подобие Божие и когато приемем се вярва да стъпим в заветни отношения с Бога, ние изпълняваме Неговата воля и Неговия проект да бъде възстановен този образ и подобие в нас, който е заложен при сътворението, но е покварен. Ако Адам се е провалил, то вторият Адам, Исус Христос, е жив и постоянно чрез Духа си на наше разположение, за да ни напомни за себе си. Да ни чрез Словото си да изгражда в нас своя образ и да ни дава благодат. Този образ да расте, да се развива, да става все по-ясен и очевиден в нас. И така, нека бъдем святи със съзнанието, че за нас са работили поколения, пророци и апостоли в себе това. Да бъдем святи поради страданията на Христос. Да бъдем святи, като стоим будни и готови за явлението на Господ. Да бъдем святи, като не се връщаме към страстите на миналото, които нараняват нашата нова самоличност на Христос. Да бъдем святи с цялото си поведение, по Божия образ и подобие, като имаме за цел Христос да се изобрази в нас. Амин.
чули. Ние чуваме отново твоят призив да бъдем святи, както ти си свят. И искаме да те помолим твоята благодат, действието на твоя Святи Дух от нас да бъде силно, за да постигнеш своята цел и своя план. Защото знаем, че ме обичаш. И ние те обичаме. Амин. Избор на ново ръководство. И
През от месец февруари ще има извънредни молитвени събрания за бъдещето на църквата ни, като казвам, те ще бъдат всеки петък от 19 часа и събота от 16 часа в малкия салон на църквата. Напомням, молитвените събрания, редовните молитвени събрания в сряда в 18 часа също остават и ще се провеждат. На това място обаче, не в малкия салон, а тук. Със следващата песен, която е свързана с Свят да съм желая, ще мине дискуса за нуждите на църквата ни, но преди това, нека да се помолим. Святи Господи, и сега искаме да дадем своите доброволни приноси за Твоето дело. Господи, молим Те тази година дискусът на който се ще се събира, да бъде в повече от миналата година. Но не, Господи, за да се хвалим и да поставяме рекорди, но, Господи, да могат с повече средства още по-силно да светим. Използвай ни, Господи, парите, които събираме по най-правилния начин, подиле на мъдрост и разум. И нека имаме радост, когато даваме за Твоето дело. Амин. Песен номер 416. Свят да съм желая.
скъпи брати и сестри и приятели, как бихте искали да ви запомнят след като минете от тази земя, след като привършите земния ви път и отидем в вечността. И не се съмнявам, че някой ще каже, що за неуместен въпрос. И кой не иска да бъде запомнен с нещо? Кой не иска да остави нещо след себе си, някаква следа, някакви писмени документи, нещо, което е било силната страна на неговия живот, опита, било ли писмен паметник, дали някаква, някой подмет за статуи, за паметници, при живе, някакво произведение на изкуството, което да остане любително да се запомни. Исус ни дава един много интересен начин да го запомним след смъртта. В 1 Коринтияни 11 глава, 23-26 стихове, той казва: защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Ние разбираме този текст, че нашият Господ Исус иска да бъде запомнен по този начин. Като ядем неговата кръв, като ядем тази трапеза, парчета хляб и глътка вино. Но това е само външната, видимата страна на това възпоминание. По-важно е дали се умяваме да не пропуснем духовната страна, а именно особеното силно въздействие на Святия Дух, който ни предлага да се възползваме от една благодат, да преживеем изкупителната голгофска жертва. И трябва да осъзнаем сериозността на молбата на Исус да вършим това често и редовно за Негово възпоминание, защото това не е обикновена храна. За евреите това беше пасхална храна. Знаем от историята на книгата Изход, евреите трябваше да празнуват Пасхата набързо и след това се казва, че трябва да повтарят това събитие, това празнуване, да възпоменават това събитие. Не защото могат да я забравят, но защото трябва да се преживеят с техните предци и защото трябва да си спомнят за агнеца, за агнето, което беше заклано, за поръсната кръв върху вратите на техните домове, така че смъртта да избегне. И когато някой приема тази пасхална храна, дори поколение по-късно, това възпоминание го свързва както с техните предци, които са участвали в това събитие, така и те преживяват отново изкупителната, силата на изкупителната кръв на агнеца. И това, което казва Исус на своите последователи, да се спомнят за Него, да участват в тялото и и кръвта му, пролята и на кръста, е нещо подобно. Но той вече създава един нов завет. Защото старото споразумение, което Бог има със своя народ, е да ги освободи от египетското робство, да ги преведе през Червеното море, да ги преведе през пустинята и накрая да ги направи един различен народ, свой народ, свят народ, както чухме тази сутрин. Новият завет е кръвта на Исус Христос. Това е жертвата на Изкупителя, Месията, онзи, който понесе греховете. Ето защо Исус казва, че Неговата кръв е новият завет. И 25 стих той казва: тази чаша е новият завет в моята кръв. Стария завет се пролива кръв, за да се узакони завет. Кръвта на животното, на
агнето се използва, за да се подпечата едно споразумение. По същия начин се пролива и кръвта на Исус и подпечатва едно ново споразумение, едно ново обещание, един нов съвет от Бога. И този нов съвет допринася за прощението на греховете. Ето защо. Ние сме се събрали да възпоминаваме смъртта на Исус. И когато го правим, осъзнаваме, че сме непоправимо грешни и покварени. Мислите ни са подвластни на греха. Често изпитваме алчност, завист, гордост. Грехът е оставил своя отпечатък върху толкова различни области от нашия живот. Опитваме се да го потиснем. Словото това не насърчава. Стария човек да не се подхранва, а да подхранваме много. Но истината е, че не се отдава толкова добре. И срещата ни с живия Господ, чрез тези символи, ни напомня, че не сме съвършени, че отчаяно се нуждаем от този Изкупител. Редовно да си припомним за неговата смърт, да се преживяваме неговата смърт. И ние приемаме този нов завет в кръвта на Исус. И между другото, този нов завет. Това участие в Господната трапеза не е за всеки. Тя е за тези, които имат увереност, че греховете им са простени, че те са опоканили в живота си, в сърцето си. И сега Исус е вече техен Господ. Но има някои между нас, може би, които нямат тази увереност и се нуждаят от духовна помощ за изясняване пътя на спасение. И след събранието, ако има такива, нека да намерят някои християни, да побеседват и да разговарят за този път. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоминание. Не е ли прекрасно да имаме тази увереност, да имаме тази свобода, да имаме този мир, че сме уредили взаимоотношенията, живота си с Бога. Греховете ни са отнети. Кой не би искал да бъде свободен от тази греховна зависимост? Да живее в едно спокойствие, че каквото да се случи по този момент нататък, Господ е с него. Неизвестното бъдеще вече не ни плаши. Апостол Павел казва, всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Ние го правим. Ние правим това причастие. Ние участваме в това причастие, докато дойде Той. И това е много вълнуващо. Защото ние не възпоминаваме един мъртъв герой. Както често на определени събития, рождени или дати или на смъртта на различни герои от нашата история ни направим. Ние възпоминаваме един жив Господ и участваме в кръвта на Исус Христос, която Той проля на кръста. Но знаем, че възкръсна от мъртвите и се казва, че ще дойде отново. И докато дойде отново, ние правим това отново и отново. Когато любовта в този свят е истина, когато вярата е станала формална, Господ ще дойде за онези, които го чакат. Господ ще дойде за тези от нас, които сме будни и които сме призовани да живеем живот на вяра. През цялата седмица, през целия си живот, Бог да ни благослови. Нека да се справим за молитва. Господ, ти наистина ни призоваваш да участваме в тази възпоменателна трапеза. Но ние същевременно сме предизвикани да изпитаме себе си. Дали сме във вярата? Да изпитаме себе си как стоим. И ти благодарим за това, че си ни дал критерии за себе изпитване. И това е Твоето Свято Слово. Твоето превъзходно огледало, което си ни го дал. Молим Те да прегледаш сърцата ни, да премахнеш всичко, което е нечисто, което е в
противно на Твоята воля, което е от света, което е Божо. И ни помогни, и ни направи свят. Но ние много добре знаем, че сами себе си не можем да се коригираме. Затова те молим за Твоята корекция. Молим те за това да поставиш в ред сърцата, мислите ни, умовете ни. Молим те да дадеш у нас спокойствие. Молим те Святия Дух да не ни остави на мира, докато ни извърши делото съвършено във всеки един от нас. Благодарим ти за Твоето обещание, че няма да ни оставиш и че ти ни държиш в ръката си. Помогни и ние здраво да се държим за Него. Молим те. Предаваме се в Твоите прободени ръце, сега в този час, но те молим да осветиш хлябът и виното, да ни благословиш така, че да приемем благодат върху благодат. И с това изцеление и на душите им, но и на телата ми, за мнозина, които между нас са болни, има, които не са изявили своята нужда, но други, за които знаем, молим се за тези, които изпитват здравословни проблеми в този час. Нека това участие да бъде благословение и за тях. Това молим в името, достоинството на нашия жив Господ, който премина през страданията заради нас. На Него даваме слава и хвала. Амин. Вечерта, когато Господ Исус беше предаден, взе хляб, разчупи и даде на учениците си и каза: вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се дава. Господи, и ние поемаме Твоите прободени ръце, този хляб, да го приемаме с радост, защото Ти си живият. И ние се храним духовно с Тебе чрез този хляб. И искаме да участваме в Твоя живот и Твоята слава и Твоето възкресение. Освети ни за това заради името си. Амин. Thank you.
Ако има някой, който е пропуснат, може да вдигне. Така и след вечерята Исус взе чашата и каза: това е новият завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоминание. Господи, съзнаваме високата цена, с която Ти плати за нашите грехове. Благодарим Ти. Приемаме с благодарност тази горчива чаша. Но тя става повод за радост вътре в нас, защото участваме в Твоето спасение, което Ти осигури за нас. Благодарим Ти. Удобни на сърцата си. Амин. Thank you.
Има ли някой, който е пропуснат? Ще завършим с последен хим и нека да се изправим, за да бъдем заедно. Исусе, те любя, ти си Господ мой. Отхвърлям света, за да бъда раб твой. Църквата ни и Христовата църква по целия свят. Амин.